кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Основният стадион в Национална спортна база Цар Самуил Петрич се подготвя да посрещне ОФК Беласица. Това казва кметът Димитър Бръчков на място, където от няколко дни започне реконструкцията, за да се покрият критериите на Българския футболен съюз, Бела да играе домакинските си срещи на Царя. Стартирахме вече с рехабилитацията на основното, почваме с тревното покритие на стадиона, разбира се. Знаете, че това е от едно от задължителните изисквания на лицензионната комисия на БФС, за да може да стартираме професионален футбол тук на Царя. Има и, разбира се, и други изисквания, които са предписанието на лицензионната комисия, т.е. за съблекални, за седалки и така нататък, но това по-скоро са вторични дейности, които се извършват на втори етап. Най-важното в момента, разбира се, е тревното покритие и на двата терена, но основно на този, където се провеждат професионалните мачове. Тук ще се рехабилитира и двата слоя, които са, се провери и се обследва дренажната система, както отводнителната система, която не е функционирала доста години, така че предполагам, че ще има сериозни проблеми, но затова има фирма специалисти, които са започнали този вид дейност. В момента се наблюдава окрайчването на стадиона, т.е. урегулирането на границите както на писта, така и на самия терен като тревно покритие. Чисто финансово общината ще издържи ли, за да може да отговори това съоръжение на изискванията на БФС? За изискванията на БФС, да, общината ще направи всичко възможно да изпълни изискванията, въпреки че, както виждате, е изключително захабена цялата инфраструктура, да не кажа тотално разрушение на някои места, но ще се постараем да спазим изискванията, които са наложени от лицензионната комисия, така че да може да се играят домакинските мачове именно тук на база Цар Самуил. Като искам само да напомня на нашите зрители, че Общински съвет по мое предложение, по искане на Общински футболен клуб Беласица, направи едно предложение, което е за допълнително спонсориране от страна на FBET фирмата, която предоставя допълнителни средства, именно за които да използваме за рехабилитацията на двата стадиона. Знаете, че нетърпението в футболната общественост е голямо, Беласица се завърне тук да играе домакинските си мачове. В тази връзка с някакви прогнозни срокове, кога това ще бъде възможно, бихте ли се ангажирали? Не бих се ангажирал, правим всичко възможно, защото тук времето е основният фактор. Знаете, че бяхме забавени поради, как да кажа, странични фактори и негативни причини, т.е. няколко сигнала, които бяха постъпили срещу общинска администрация, срещу общински футболен клуб Беласица, но сега вече след подписването на 10-годишния договор имаме спокойствие и увереност в Национална спортна база, работим активно, вече сме пълноправни собственици, така че за момента нека просто времето да е с нас. Правим всичко възможно, както гледате, както виждате, от буквално договора стартира преди няколко дни, вече на 4-5 ден се стартира и самите процедури по СМР дейности. Продължаваме да следим темата и дали до началото на пролетния полусезон от първенството във втора професионална лига стадионът в Петрич ще бъде одобрен от футболната централа за домакинските мачове на ОФК Беласица. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.